Сега ще правим мъфини. Чукваме си едно яйце. Добавяме кафява захар, бяла захар. Добавяме кисело мляко, олио и разтопения и охладен черен шоколад. И разбиваме. Сега смесваме брашно, бак пулвер, какао и малко кафе. Разбъркваме хубаво сухите съставки. Ги добавяме към сместа и разбъркваме съвсем леко, колкото да се смесят. Добавяме шоколадови капки. На мен кошничките ми са много малки. И сега ги слагаме в фурната. Сега ще направим глазура за мъфините. Слагаме крема сирене, пудра захар към крема сиренето. Сега ще разтворим малко розова боя. Нямам хубава шпатула да ги измажа, защото сега ако имаше с нещо да се замажат хубаво, по друг начин ще изде.